Епизод от популярния подкаст «Модерно ли е?» за първи път се снима наживо с публика и то не къде да е, а в Русенския куклен театър. Мястото на събитието не е избрано случайно, защото гост на водещия Даниел Петров, фронтмен на групата Taking Heat, беше актьорът Димитър Пишев. Разбира се, че се вълнувам. Това е една наистина мечта, която имахме с Даниел двамата, тъй като ние от години вече сме доста близки приятели и аз така от началото на неговия път в този подкаст го следя и от тогава си го говорихме и ето, че му дойде момента да се случи. Дългогодишното приятелство между фронтмена на групата Taking Heat Даниел Петров и актьора от Русенския куклен театър Димитър Пишев преди повече от 2 години дава началото на импровизиран подкаст, предхождащ набиращият все по-голяма популярност днес «Модерно ли е?». По-късно се роди идеята за «Модерно ли е?», за да мога да давам поле за изява на различни артисти, които, нали, не получават достатъчно внимание според мен. Така стана, че всъщност е по-полезно за мен, отколкото за тях, защото аз научавам много неща от тях, които си взимам, нали, като за мен, чето и емоционално, и като начин на работа, въобще като експириенс от тях, наистина много интересни истории. И виждам, че има интерес на публиката да чуя тези истории. Първите ми гости бяха мои приятели, нали, за да се чувствам комфортно и сигурно в ролята на водещ, в която никога не бях близо, но винаги си бях мечтал някой ден да направя нещо подобно. Оттам нататък започнаха дори да идват хора, с които се запознавам, които сами един вид се поканиха да участват. И аз казах: супер, идвай, нали, ще го направим. И създавахме много готини приятелства с тях. Така че и от тази гледна точка също е много ценно, защото се запознаваш с хора и научаваш много интересни неща за тях и някоя част от тях ти стават доста добри приятели, с които дружите, и аз, нали, си дружа с тях и сега. В подкаста до сега са участвали актьори, музиканти и футболен анализатор, сред които Тодор Гаджалов, Мартин Пашов, Светлина Станчева, Емануил Тодоров, Габриела Партовска, Волена Апостолова, Боил Каранайчев, Деян Каменов, Елица Наумова, Жеко Жеков, Георги Дачев, Петко Славов, Александър Младенов. Идеята на «Модерно ли е?» и защо така се казва, всъщност дойде от там, че на групата ми Taking Heat има едно парче, което все още не е издадено. Но в парчето се пита въпроса, това е заглавието на парчето, «Модерно ли е да обичаш?». И оттам ми дойде като идея, нали, модерно ли е всяко едно нещо, с което хората се занимават, защото някакси имам чувство, че особено изкуството малко се ума уважава. И понеже всичко става много достъпно в днешно време и всеки си мисли, че е много добър във всяко едно нещо, защото много лесно да си купиш тази техника и тази техника и да се научиш на това и да се научиш на това. Но всъщност, за да си добър актьор, да си добър музикант, това изисква време, което трябва да вложиш и не става въпрос само за пари. Когато аз бях ученик, беше доста модерно да си музикант, обаче аз не съм бил музикант, защото е модерно, а защото това ми доставя удоволствие и не можех да си представя по друг начин нещата. И оттам просто винаги ги питам гостите, в крайна сметка модерно ли е според тях да се занимават това, с което се занимават, и всъщност доставя ли им удоволствие, когато са започнали, са го направили, защото това е бил някакъв стимул за тях, или защото просто всички около тях са били актьори, музиканти и така нататък, и те трябва да се отличат също с нещо. И интересното е, че наистина тези гости, които ми гостуват, историите им показват, че всъщност това е тяхното призвание. Един млад творец има нужда от изява, но по-скоро има нужда от това да сподели своя път, да сподели своите виждания, защото всеки един творец, ако той е истински творец, той има някакви виждания за света, някакъв светоглед. И смятам, че всеки един такъв човек заслужава да сподели своя светоглед, своите виждания, за да може съответно потенциалните хора, които го чуят, евентуално ако се припознаят, да станат по някакъв начин спътници в неговия творчески път и да го подкрепят, защото всеки един творец в крайна сметка търси съмишленици, не само други творци, с които той да твори, а той търси съмишленици, които да споделят неговото творчество, да вярват в него и да вървят напред. Епизодът с участието на актьора Димитър Пишев ще бъде достъпен в YouTube канала на подкаста «Модерно ли е?» след броени седмици.